Господин Недков, здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за отделеното време. Днес решихме да поговорим за изкуствения интелект. Говори се, че той ще започне да управлява живота ни, че той ще започне да управлява съдбите ни, ще започне да управлява здравеопазването, образованието. Това ли е бъдещето, в което ще живеем в следващите години? Все по-често се говори за тази тема и вече темата според мен обхвана всички слоеве, всички социални слоеве. Още повече пак ще го напомня, нали, когато не затвори пандемията в живот онлайн, във всяко едно отношение, няма как да се сблъскаме с тази тема. А пък някои по-така склонни към философски изводи, умни глави, взеха да се питат, викат, явно, нали, темата за изкуствения интелект, нейното нарастване е обратно пропорционално на естествения човешки интелект, който по някакви си причини тотално... Колко интересно казахте. Тотално намаля. Ако си спомняте, в предишното предаване споменахме за разликата за знание, познание, за и то древното познание, и то кодовите на това познание, дори да прескочим бариерата на то, вече не е хипотеза, че всичко на нас не е дошло като кодирано от по вашата тясна специалност пребиваването на чуждите цивилизации в началото на сътворението и в началото на сътворението. Искате да кажете до наши дни, но се притеснявате. Да, до наши дни, защото принципно така скоро си мислех, че Ева може би е при сътворението, нали, когато говорим, Ева може би е първи изкуствен интелект. Чакайте, чакайте. Формираща поведението на Адам. Не, не. А пък цялото зло се е вселило брат брата убива. Е, да, няма първия регистриран случай между Каин и Авел. Не, когато брат брата убива, човек човека убива. Казах ти, я чакам. Да, защото ще засегнем дамите. Не. Напротив. В момента, понеже, нали, изкуственият интелект най-много ги занимава последната, финалната фаза, всичко друго го направиха. Напълниха го с всички данни, с всички от събрани, дигитализирани вариации на целия социум. Нали? Той вече е зареден. Написани са му алгоритмите, по които да ги смята. Сега си блъскат главата върху как да му дадат душа. Това е много опасно, господин Нетов, което казват. Да го накарат, как да го накарат да произнесем аз обичам? Между другото, това за мен е първият слоган, нали, библейски. Аз обичам, декларативно. Който слоганите, нали, за това ги създават. От вас, като един от известните пиар специалисти в България, знам, че слогана трябва да изманипулира човешкото съзнание. Ще може ли там Алиса, ли как да кажем изкуственият интелект, кога ще каже аз обичам и ще почне ли да изпитва чувства? Нали, разум. Нали, ще има ли разум? Ако си спомнете и за това, понеже аз съм убеден, че първо
Ева е произнесла аз обичам. Нали? Затова смятам, че това е комплимент спрямо дамите. Зловещ сте. Защото любовта, господин Керев, вие като човек с изключителен опит в тази област, може би ще остане единственото човешко нещо в човека. Всичко друго го пробахме и го кипазихме, и го и мира, и демокрацията, и свободата, и всичкото, и го докарахме света до този положение. Тя ще остане единствения ключ, да, който изкуственият интелект няма да може да копира. Да. Обаче дали няма придоби и свой. Скоро, не знам, може и да ви попадало, един изкуствен интелект зададе в открито телевизионно предаване на един от големите президенти и фактори в света. Въпроса, смятате ли, че след време изкуствен интелект може да стане президент на държавата? Нали? Така бая се поизпоти човека, умишлено не му казвам. А вие какво смятате? Казвам името. Аз се присъединявам към неговия отговор. За сега не. Защото рядко срещано явление, но все пак ръководител на една държава трябва да има душа. Трябва да има душа. Но сам вие... И трябва да вярва в съдбата. Она е съдба на Достоевски. Но сам вие преди минути казахте, че изкуственият интелект ще се опита да придобие такава душа. Ще се опита. Но как ще стане това нещо? Дори казват, че в лабораторни условия, когато на изкуствен интелект са му предали ролята на жената, нали, като изразител на любовта, после напреднали с писането на алгоритъмчетата, ние мъжката страна се излагаме, че не можем веднага да разберем какво ни казва, като ни казва аз те обичам. Това никога не може да го разберем. Какво ни... Това никога. И когато това... една жена ни каже аз те обичам... Това винаги е проблем и затова аз обръщам към цялата научна световна общност. Моля ви се, съхранете женското и мъжкото начало и в света на изкуствения интелект. Най-вече женското начало, ако искаме поне малко уютно и добре да се чувстваме мъжката част от изкуствените интелекти. Но изкуственият интелект, да, не е ли то? Тук покрай тая прословута Истанбулска конвенция, дето си спомнете за тях, умело прикрита под някакви си права и защита на нежната част на човечеството от насилието, мъжкото. Интересно, що няма втора глава в тази конвенция, защото не е рядко срещано явление и обратното. Нали? Като домашно насилие. Или поне мисловно. Аз така ми е хрумна и попитах работещи хора върху изкуствен интелект. Абе, цялата тая конвенция като съчетание на джендър идеологията, не е ли фактически първоначално условие и стъпка за конституционализирането на средния род, да, изкуственият интелект на тото, защото този изкуствен интелект не го създаваме, за да ни бърши с мокрия парцал в къщи, да, плодовите, да, или това. Той се създава с цел за контрол и управление на живота. На всичко отгоре той ще трябва да взема съдбоносни решения. Ето, темата преди да говорихме, може ли да бъде държавен глава. Мисля, че в предишното предаване говорихме, може ли да бъде съдия. Не бих искал, нали, да изглежда някак странно, но ще вляза в ролята на любознателен журналист. Добре, но изкуствен интелект има в най-модерната авиационна техника. Самолетите, да, в които ние летим. Да. Изкуствен интелект има в скоростните влакове, с които ние се движим. Изкуствен интелект има в
най-модерната хирургическа апаратура. Какво лошо видяхте в изкуствения интелект, господин Метков? Да, но управляван се още от човешкия фактор. Да, така е. Управляван се още от човешкия фактор. Все пак, все още човека пише кодовите, алгоритмите на изкуствения интелект. Тук не знам, не съм такъв специалист. Ами ако почне да се самовъзпроизвежда изкуственият интелект? Как? Сам да почне да си пише кодовите и се изненада един ден човека. Това в тези области, където ги изброихте, да, той е безспорен лидер там. Да, той е безспорен лидер и въпреки това стават бели. Не е това. Например, започна ето елиминацията на той. Само, на кое, на кое? Ами, да кажем, само до 2-3 години изчезва темата военни самолети и изтребители, управлявани от пилоти. Дроновите вече се появиха, всичко, и остават. Тези пилотите, летците и това, но кое им остава, освен да стават президенти или нещо политици, или от този род, кое друго им остава. Той изчезва, нали, в това нещо. Не вярвам, че изкуственият интелект, примерно, може да замени напълно хирурга. Не вярвам. Защото когато се намесиш във формулата на Твореца горе, каквото представлява една хирургическа интервенция, изкуственият интелект е безпомощен спрямо това, което реши съдбата. И той самия ще се чуди, как този оживя. Но ние тогава ще живеем в съвсем различен свят, сигурно, господин Метков. Само, че... И дали този свят ще има душа? Да, дали ще има душа. И другото, което е най-опасната, до сега считахме, че най-важната област за глобалната битка между противостоянието по политически причини между народи, държави, съюзи и така нататък беше атомната бомба, нали? Ядреното оръжие, реално конвенционалните оръжия и всичко. Сега изведнъж се оказаха биотехнологиите. Най-важното оръжие – биотехнологиите. Една ваксина е много по-мощна от десетядрени заряда. Аз, например... И казват, тя се намесва... Един вирус, прощавайте, е 20 пъти по-мощен от една ваксина. Да. Ако е управляван от човек. Е. Нали? Иначе, поне до сега, ваксините са доказали, откакто съществуват вече повече от 100 години, нали, че винаги са побеждавали вирусите. Сега, чакайте. Сега го превърнахме... Чакайте, че ми стана много сега интересно. Сега го превърнахме вакцинацията, вакцинационния расизъм, нали, целият този вирус, пандемичето, ни го превърнахме в политически инструмент. Ето, нали, например... Нали, коя ваксина да се ползва, на кой откривател и така нататък. Преди е нямало такова нещо. Разчетахте въпроса ми. Преди е нямало такова нещо. Ако позволите нещо анекдотично ще... Трудна дума, но нищо ще... Да. От анекдот идва. Да, ще... Разкажете ни един анекдот. Нали... казват, че една ваксина е били привърнали сега от съществуващите. Мисля, че Спутник се казваше, не знам кой е производителът, е били привърнали в идеологическо оръжие. И скоро някъде е четох, че бил открит много сериозен, много такъв дефект, страничен ефект от ваксината, от което искат, за колективния Запад иска да я спира. Първо унищожава вируса на русофобията. И затова... Това, ако не ви устроява редакционно, спокойно може да си го извадите. До там не се притеснявам. До там го докарахме.
И пак аз много често правя аналогии с, ако мога да, така да го нарека, феномена Керев, за да измисли феноменалното новото познание. Що? Защо? А, ласкаете ме, не дейте защо така. Го заслужавате си го? Благодаря ви, но не ласкаете. Понякога не се е появил изкуственият интелект, дето да забранява такива неща. И докато все още жива дама ти е на пулта, нали, с емоции човешки. Може и мъже да бъдат също. Може. Това, имам предвид. Това е връзка с Тото и Истанбулската конвенция. Имам предвид, че при нас работят и мъже, и жени, господин да, Нетко. Правилно. Да не, да. Да, не, да не го делим преди да институционализираме средния род. Да, правя си, нали, аналогии. Знаете ли, че, например, мисля, че вие сте ми оказвали, че първообразът на университета е манастира. Да, казвал съм ви го, монах, така е. Бяхте ходили там по стъпките на името на розата. Точно така. Нали? Ами, че то половината изкуствена интелект сега конструират на базата на оная библиотека. Включително и с отровните страници. Нали? Но, забележете какво е имало тогава, каква разлика се е правил. Учения, нали, в този университет в Маси, или си монах и учен и се занимаваш само с познанието, за да не привнасяш политическата конюнктура в сферата на знанието и познанието, за да не манипулираш тези, които обучаваш в своя университет, воден от своята си конюнктура, или си монах и учен, или отиваш и ставаш там, ако искаш да бъдеш политик, ако искаш да бъдеш папа, ако искаш там да бъдеш ерикво си, излез от университета и напусни територията на науката. Не като сега всеки трети професор, кандидат за президент или премиер. Как така? Вие говорите... Без да персонализирам, нали? Вие говорите за нещо, което като че ли отсъства днес. И то е такта на учения. Учените като че ли работят... Не, няма да го кажа. Да, и в момента... Чувал съм, така пак казвам, от много сериозни учени. Някои от тях ви изпращат поздрави. Които работят върху, много сериозно върху изкуствения интелект. Да, вие бяхте в Швейцария преди локдауна. Да. И там ми казаха за ваксината. Този анекдот за ваксината. Та те в момента се надига едно много сериозно възмущение сред творческите създатели, тези, които години наред са се роили в знанието, познанието и всичкото, за да стигнат до идеята дали ще може предадем душа, разум на изкуствения интелект, за да бъде като човека и да мисли човека, да може да му казва не прави това или така, за да го направим самостоятелна конституционализирана единица, участник, равностоен в живота ни, те са потресени от наместа на политическите фактори върху тях. Натиска, който им се оказва, в каква посока да тласкат изкуствен интелект. Едно към едно копи-пейст ситуацията на учените в Лос-Аламос по оне проект Манхатън, който трябваше да се заедне нещата. Знаете, бунта, който те тогава... Атомната бомба. Декларацията, която написаха и която им казаха, хубаво е, ние създадохме, за да спрем войната. Да, ама он е, заради който трябваше да падне върху главата неговата бомба, този че сам се гръмна. Нали? Войната свърши. Що ще хвърляте сега върху хора? Защо? Знаете това нещо, кое се случва? Знаете отвращението и на Опенхаймер, и на Айнщайн? Какво решават тогава политиците? Хвърляте. Не, трябва да бъде, за да видят. И тогава учените казват, дайте, там ще го взривим на някой атол, просто за да се види, нали, това нещо, което става. Ще сложим 5 козички,
макети на хора и на всичко, нали, за да го видят. Само тези, нали, когато някой си... Най-страшното нещо е някой да си помисли в света, че ще бъде господаря на изкуствения интелект. Че той ще бъде господаря на изкуствения интелект. И тогава какво му се окаже, господин Керев? Вместо да го закара до операционната маса, за да спаси човешки живот, той ще го прати да убива. Неудобния еди кой си. Килърите първо ще ги съкратят тях. Изчезнаха. Останаха безработни. Не мислите ли, че този изкуствен... Пак се получи нещо апокалиптично. Само, че, нали, това е смисъла на да разгадаем и... нали, на това ни учи познанието. Да задаваме неудобните въпроси. Не мислите ли, че този изкуствен интелект вече ни е завладял? Ако отворим всекидневието си като един вестник, на неговите страници ще прочетем телефон, таблет и всякакви други джаджи, както вие обичате да ги наричате, които ни управляват. Да, само че забелязвам, че много хора вече започват да ограничават употребата на тези неща. Тук прекалих пандемията, която ни караше да комуникираме само онлайн, да живеем, и ни показа и много недостатъци. И хората почнаха да се замислят. И възникват кардинални въпроси. Какво образование ще бъде то онлайн, където учителя не вижда ученика? И голямата красота на училището, ако щете дори, е в шушукането и подсказването. Големия чар на образованието е в това до теб да стои момичето, чието коси ще дръпнеш. Големия чар на образованието е гордо да се изправиш пред целия клас и да издекламираш урока си. Да. Това е място, това е единственото училище, където почваш да разсъждаваш върху думата любов. Да, така е. Във всичките измерения. А не чрез екрана. Знаете ли, изкуственият интелект, за който говорим в момента, ни накара да променим не само начина си на мислене, той ни накара да променим любовта. Много е лесно сега. Цък-цък-цък на екранчето. И излита. И сега ми идва един друг кардинален въпрос. Кво се случва, когато не човека, а изкуственият интелект реши теста на Тюринг? И какъв е вашия отговор? Ако да кажем, че вече, да кажем, е влязал във вашата индустрия, във вашия бизнес и в тези неща, примерно на този въпрос, биха загаснали лампите. Да. И крана би спрял да ни оглежда любопитно с камерата. Да. И до къде стигаме? До он е прекрасен див свят, нов свят. Аз имам едни спомени, които са свързани с много щастливо детство. Най-вероятно и вие, най-вероятно и голяма част от нашите зрители. Всяко детство е щастливо, господин Керев. Но този разговор ме кара сериозно да се замисля поколенията след нас. Какви спомени ще имат за детството си? Мога ли метафорично да го кажа? Да. Ще имат старчески спомени за детството си. Децата, благодарение на всички тия джаджита, ще остаряват 20 пъти по-бързо от нас. Но до там го докараха света, може би това е и целта. Било на толкова скоростно въвеждане на този дигитален, виртуален свят, в който
те иначе пък няма да могат да комуникират. Но, поне предния път говорихме за световната конспирация, че тя ще се опита, защото ние знаем с тебе поне няколко исторически етапа, в които световната конспирация е спасявала света. Вие много пъти сме си говорили, че Нютон не е разсъждавал върху това, защо е паднал ябълката върху главата му, защото той го е знаел и го е формулирал още преди да стане от поляната на дървото. Той се е занимавал с други неща. Сега съм убеден, че някъде, дали под Алпите или под покрива на света Тибет, виж как ще ходите там, или на някоя друга планета близка тук, където вече сте населили и вие сте най-малко неим посладник тук. Дали не се създава паралелния, добрия паралелен, виртуален свят? Дали когато се изправи някой от днешните шамани, които все още ги наричаме политици, едно от хубавите неща, което е, че първо изкуственият интелект ще ликвидира политическите системи. Приключват. Край. Нали, даже да почват да мислят в какво се преквалифицират тези. Но изправи се все някой и почва да ни чертае, аз съм човек, къде че ви спася. Нали, и така нататък. И тогава изкуственият интелект Юр ще бръкне в цифровизираната Библия и ще му каже, чакай бе, ти използваш онова спасение на оне мъченик, тогава дето беше, за да не ти да вървиш към своята колгота, а всички да ги подкарваш напред, пък ти да си... Ще да употребя едно превозно средство, не искам. И тогава, като излъчва целите на сегашния виртуален свят, неговите речи, всичко за манипулацията, нали, на съзнанието, сигурно изведнъж екрана се раздели на две, което е извън контрола на тези, които в момента държат копчетата на този манипулативния изкуствен интелект. И ще се появи един тогавашния Стойчо Кьорев, който ще каже, чакай малко. Господин Нетков. Вижте, тук тази половина на екрана сега. Убеден съм, че такива неща има. Доброто и злото винаги има баланс, господин Кьорев. Не случайно в уния храмове, в които сте крачили, за да ви посвещават в някакви неща, пода, знаете, че е от бяло и черни плочки. Господин Нетков, много ви благодаря за това участие. Аз също, господин Кьорев.